Христос се връща в Галилея. И започва да проповядва благовестието. Благовестието на Христос не съдържа благата вест, че Той ще умре за всички хора на кръст. Това ще го кажем малко по-късно. Благовестието, както казахме, е благовестие за Божието царство. Това е края на 14 стих. И то звучи така. Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и вярвайте в благовестието. А пък благовестието е, че Божието царство наближи. Точно това трябва да вярвате. Времето се изпълни. Какво се има в предвид? Освен това, че най-накрая дойде време. Исус със сигурност казва нещо, което кореспондира с надеждите и очакванията на хората. Трябва да знаете, че Той се появява в световната история в точно определен момент, който не само кореспондира с Божията готовност да изпрати Сина Си, както ни е казано в Галатяни, а когато се изпълни времето, Бог изпрати Своя Син, но кореспондира с неща, които са казани, неща, които са обещани, и състояние, в което се намират хората, на които първо ще говори Йоан, а след това ще говори Исус, за едно и също нещо. Идването на Царство Божие, покаяние и прощение на греховете. С какво кореспондира това времето се изпълни? Кореспондира с обещание, което Господ дава на Даниил в книгата на Даниил, е описано. Деветата глава на книгата на пророк Даниил, който, както знаете, живее в Вавилон. В началото на деветата глава Даниил ни казва, че разбира от свещените писания или книги, числото на годините, за което бе дошло слово от Господа към пророк Еремия, че запустението на Ерусалим ще трае 70 години. Това е описано в Еремия 29:10. Ако го искате като препратка. Еремия 29, стих 10. Та всъщност Даниил прочита този фрагмент и разбира, че времето, в което юдеите ще са в Вавилон, в плен, е точно определено число и годините са 70. Времето на плен 70 години. И започва да се моли, да пости и да иска Бог да освободи народа му, защото според неговите калкулации това време вече е приключило. И това е момента, в който Даниил започва да иска разрешение от Бога народа да си тръгне. Като как става това? Първо Даниил се покайва като свещеник, който се идентифицира с греховете на народа си и иска прошка от тяхно име. След което той преживява едно интересно нещо. Преживява ангелофания. Т.е. явява му се архангел. Архангел Гавриил, който е наречен мъжът Гавриил. В книгите на Даниил и като цяло в апокалиптичния жанр, трябва да знаете, че ангелите са наречени хора, а хората животни. В седма глава на Даниил всички императори на бъдещите империи, които ще владеят света, са животни. Тук Гавриил е мъж. А ние знаем, че е архангел. Така. След което Гавриил му обяснява, че Бог е чул молбата му, обяснява му там за една духовна битка, която го е позабавила малко, но в 24 стих му дава отговор на
молбата може ли да си тръгнем и кога ще приключи плена? И защо уж 70 години, а ние още сме тук? Като Гавриил казва следното. 70 седмици са определени за твоя народ и за святия твой град, за да бъде покрито престъплението, да се сложи край на греховете и да се направи омилостивение за беззаконието, да се въведе вечна правда, да се запечати видението и пророчеството и да бъде помазан пресветият. Във втората си част този текст е доста объркан, но като цяло преводачите са го така оправили за нас. След това се казва така, 25 стих. И тъй знай и разбери, че от излизането на заповедта да се съгради отново Йерусалим, до идването на княза Месия, ще бъдат 70 седмици. До тук. 70 седмици. 70 по 7. Тъй като всяка седмица има 7 дни. 70 седмици по 7 дни прави числото 490 дни. Което за пророка е ясно. Понеже Бог не винаги мери 1:1. Нали? Но 1:1. Един ден за една година. Мога да ви намеря текста, в който е казано, че Бог обича тази мярна единица. Той е в книгата на пророк Езекиил. Или пък ще ви го оставя за домашна работа. В Езекиил, Бог казва на Езекиил, че един ден ще бъде, един пророчески ден се равнява на една година. Така, 70 по 7 прави 490 дни, които Даниил разбира, че кореспондират с 490 години. Години до какво? Възстановяването на Йерусалим и до момента, в който ще бъде покрито престъплението. Кое е престъпление? Това, което отвело юдеите във Вавилон. Нали? След което ще се сложи край на греховете, като се направи умилостивение. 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 Този термин е известен от къде и от какъв контекст? Левит 16 глава. Деня на Йом Кипур. Единственият ден, в който свещеника, просвещеника влиза в Света и Светих и ходатайства за народа. С жертва, оказана от закона. Козел. Или кръв на козел. След което постига умилостивение и очиства храма. Като народа живее в спокойствие, че Бог им е простил за греховете, извършени от миналата година, за цяла година, и който не си е принесъл жертвата, която е очаквана от него, вече има чиста сметка. Свещеника го е издействал. Така, след което, след като се направи умилостивение за беззаконието, ще се въведе вечна правда, т.е. новия храм ще задейства, ще се изпълни това видение и ще бъде помазан пресветия, който по-късно е наречен княза Месия. Тоест, във времето на Исус е имало очакване, защото хората са знаели, че 490 години от началото на плена вече са минали. Тоест, по калкулация във времето на Христос, времето се е изпълнило. Да се случи истинския изход и истинското завръщане на Божия народ. Тоест, Даниил разбира, че времето на истинския изход, на истинското завръщане на Божия народ, ще стане след 49 години. Тогава обаче, какво е завръщането на Неемия и на Ездра преди него? Истинското ли е?
Какво е построяването на втория храм и установяването на жертвите и празнуването на дните на умилостивение? Истински ли са? Някой би си казал да, защото са в Библията. Библията е Боговновена книга и хората, които са го направили тогава, са го направили с невероятна радост, вярвайки, че Бог ги е водил и Бог ги е движил. Но ето, слово от Гавриил към Данаил. Построяването на новия храм няма да въведе вечна правда, нито ще постигне истинско умилостивение. Истинското възстановяване на града и истинското помазване на пресветия, който е Давидовия цар, всъщност, нали, ще стане след 490 години. Вие правете каквото знаете тук междувременно. Окей, добре, но истинското ще се случи тук. Интересно е, приятели, че днес, благодарение на факта, че притежаваме кумранските текстове, намерени през 1948 година в пещерите около източния бряг на Мъртво море, разбираме, че кумранската общност, която е била общност от свещеници, е имала сродно схващане. Там фрагменти от книгата на Даниил са намерени. Но в техни собствени текстове се твърди, че всъщност те са очаквали Месия, който за тях е бил първосвещеник всъщност, чието име е Мелхиседек, да се върне 10 юбилея след началото на плена. 10 юбилея. А знаеме, че юбилейната година е 50-та година. В първия храм 49-та, във втория храм 50-та година. Имаме съботни години, всяка съботна година е година на почивка, но след като преминат 7 съботни години, следващата година, във втория храм се е считала следващата година, която е 50-та година, т.е. имаме 7-ма съботна година, но след нея 50-та година е юбилей. Т.е. имаме 7-ма съботна година и 50-та година, която е юбилей. Та фактически, ако юбилеите са се считали по стария календар 490 години, след 10 юбилея. Ако се счита по новия календар, новите обстоятелства след завръщането на пленниците от Вавилон, 500 години. Така че разбирате, че е имало спорове, имало е някаква неяснота, но Христос се появява в точно определено време. И появявайки се, първото нещо, което казва на хората е: времето се изпълни. Царството Божие наближи. А това наближи означава тук е. Близо е. Какво е Царството Божие за Исус? Завръщането на Господа. Мога да ви дам много примери, с които е осеян Стария Завет и особено книгата на пророк Исаия, но ще ви дам само един. Просто времето не ми позволява да се разхождам безкрайно из текстове. 24-та глава на книгата на пророк Исаия. След като Господ осъди ангелите и хората, които са опустошили земята, ...23 стих на 24 глава на Исаия. Исаия 24-23. Тогава луната ще се смути и слънцето ще се засрами. Това са апокалиптичните символи, които Христос дава като знак за последното време, когато е запитан малко по-късно. Това, за това ще говориме. Може би утре. Защото Господ на силите ще царува на Сионския хълм
и в Йерусалим пред неговите старейшини със слава. Господ ще царува на Сионския хълм и в Йерусалим. Спомняте си първата лекция, в която започнах разяснение на текста, началото на благовестието, като ви казах, че идеята за благовестието си е еврейска идея, тя кореспондира с посланията на Исаия и особено фрагмента, в който се казва блажени нозете на онзи, който ходи по високи места и проповядва мир и казва на Сион, твоя Бог царува. Нали? Така че това е посланието на нашия Господ и всъщност в момента, в който Исус оповестява, че края на времето е дошло, че времето се е изпълнило, т.е. края на чакането се е изпълнило, той започва да проповядва точно това. Божието царство наближи. Той е тук. С други думи, Господ се завръща в Сион. Той е тук. И от тук нататък хората трябва да го разберат. Как? Ами, като разберат изцеленията и освобожденията, изцеленията от болести, освобожденията от демонични сили, като демонстрация на присъствието на Господа, който се завръща в Сион. Като демонстрация на царуването на Яхве, Господ, който се очаквали евреите. Като забележете, че Марк така си конструира разказа на Евангелието, че първото нещо, което ни казва от 24 стих до 28 стих е изгонването на зъл дух. Т.е. започва се от духовното, където досега са върлували, управлявали злите духове, нечистите духове, където сега Господ установява присъствието си и царството си. Защото там, където Господ е цар, там всичко останало, което е властвало до момента, трябва или да избяга, или да приеме върховенството. Та всъщност, веднага след прокламирането, че Царството Божие е наближило, разбира се, след като минава през Галилейското езеро, това ще видим след малко, 16 стих, и призовава първите си ученици, в момента в който е събрал първите си съмишленици и вече е изказал веста, че Царството Божие е наближило, Исус демонстрира този факт в пробив в духовното пространство. Божието царство идва първо в духа, в духовната сфера, а след това се установява в физическата сфера. И затова имаме първо разказ, който първо ни говори за освобождение на човек, изпълнен с демони. А след това изцелението или изцеленията, които са ни разказани от 29 до 34 стих. Но тези два феномена, освобождението и изцелението на болните, освобождение от демони, изцеление на болни, трябва да бъдат разбирани като знаци на Господното върховенство, като знаци на установяващото се царство, като знаци на завръщането на Господ в Сион. И всъщност те са доказателството, че Исус е прав, че Царството Божие е наближило. И те в този смисъл са демонстрация на Царството. Призоваването на учениците. Разказано е в няколко текста. Първа глава, 16 и 20 стих. До 20, т.е. 16 до 20.
След това имаме друг текст, който е в трета глава. Извинявам се, втора глава, 13 до 17 стих. Тоест 13-17, извинявам се. 13-17. И трета глава, 13 до 19 стихове. Призоваването на учениците. В първия случай са споменати няколко имена, Симон и Андрей. Във втория случай призоваването на Леви, който знаем, че е Матей. И в третия случай вече установяването на групата от 12 апостола. Двама, един, а след това 12, в които тези също влизат. Исус призовава ученици по много нетипичен начин за времето си. В общи линии равините в негово време, които са имали школи от последователи, са били следвани от ученици, които сами са избирали учителя си. Тоест, ако един ученик е искал да стане ученик на определен равин и да го следва, той сам е отивал при равина и го е молил да бъде приет. Исус обаче в този случай има инициативата. 16 стих на първа глава ни казва, че минавайки край Галилейското езеро, вижда Симон и брат му, Андрей, че хвърлят мрежите си в езерото и им казва, вървете след мен, аз ще ви направя ловци на човеци. С други думи, той хвърля мрежата върху тях. Нали? Което е необичайно. Сега, дали това е така или не е така, така съм го чул, така ви го предавам. Не съм стигнал до равински текст, който е информация от първа ръка. Но това, което съм чул от редица хора да казват, е това, че във времето на Христос, а и като цяло имало такава традиция, доста древна традиция, в която юдейските момчета, които са искали, или еврейските деца, които са искали да стават равини. А ако в България всички момчета искат да станат... Какво искат да станат? Аз вече загубих ориентация. Какво? Футболисти или програмисти? Така. В Юдея всяко дете иска да стане равин. Защото ще изкарва пари без да работи. Шегувам се. Разбирате, че това е било най-свещеното занятие. Да се занимаваш с Словото Божие, с Негото тълкование, да помагаш на хора да се ориентират в живота, като им разкриваш Божията воля. Това е било мечтата на всяко дете. Но за тази цел той трябва да бъде свръхинтелигентно и свръхдуховно. И в синагогите еврейските деца са били обучавани в закона и в общи линии почти всяко дете е знаело целия закон на Исус да го пее. Буквално да го пее. Защото разбирате, че напевните молитви в исляма и в християнството идват от юдеизма. От еврейските традиции. Защо? Защото евреите са разбрали, че когато едни думи, когато имаш много думи, към които прибавиш тон,
или песен, или напевност, или ритъм, те много повече се запомнят, много по-лесно се запомнят. И всъщност мелодията помага на човека да запомни много по-голям обем от думи. Та всъщност имало е момент, в който имало изпит, в който трябва да се провери дали децата, след като минат определен праг на възрастта, могат да преминат нататък и да започнат да имат малко по-разширен час по пеене. Т.е. вече да почнат да пеят и пророците, например. И на този изпит, когато едно дете се е провалило, както и да се е провеждал там, дали са ги карали да възпроизвеждат текстове или това не мога да ви кажа. Но когато едно дете се е провалило, равина му е казал много мило: следвай пътя на баща си. Което означава, върни се вкъщи и стани това, което е баща ти. Ако е рибар, стани рибар. Ако е дърводелец, стани дърводелец. Но когато детето е одобрено от равина, му е казвал: следвай ме. Тоест ти си прият. Следвай ме. Знаете ли кое е чудно? Че Христос отива при момчета, които са чували: следвай пътя на баща си. И това е уточнено в текста, защото те бяха рибари, бяха на езерото и си кърпеха мрежите. Това са двама братя. И двамата са го чули. И те са научили пътя на баща си. Така че Христос дава шанс на момчета, които са вече зрели мъже, които отдавна са се разделили с идеята, че от тях става нещо. Или нещо, в смисъл такъв, че те не могат да бъдат религиозни водачи на народа. Водачи в истината. И сега Христос отива точно при такива и ги призовава за свои ученици. Това е втория начин, по който Христос започва от пустинята. Трябва да ги виждаме тези неща. С други думи, Христос започва с хора, които на пръв поглед са неудачници. И ще ги избере за мисия, която е за тях отдавна им се е сторила невъзможна. Те да са водачи на Божия народ. И се казва, и те веднага оставиха мрежите. Как мислите, защо веднага оставиха мрежите? Защото мрежите са скъпа инвестиция. Нали? И между другото, ако проучвате културния контекст на Евангелието и на Христовото служение в първи век, ще разберете, че рибарите са били една средна класа за наячи. И че в Галилейското езеро имало доста риба и всъщност тези хора са живели добре. Изкарвали са добри пари. Но отново, може би те са искали да бъдат нещо друго и отдавна са разбрали, че няма как да стане. И сега този призив идва до тях. Вървете след мене. Следвайте ме. Аз ще ви направя ловци на човеци. Но отново те ще трябва да учат доста, преди да разберат по какъв начин ще ловят човеци и да разберат цената на това свое ученичество. Но отново разбираме, че те са възторжени, че те веднага оставят мрежите си и ладите си там, където са и тръгват след него. Същото се случва и с Яков, Завидеевия син и брат му Йоан. Няма нищо лошо брат ти да е в църквата, между другото. И да ти е помощник пастир, примерно. Или помощник апостол. Или да ти е пастир. Не, смисъл, лошо няма. Виждаме тук братя от две семейства. Братството понякога пречи, но понякога и помага. И всъщност тези хора, тези братчета, първо ще получат нов призив и след това тяхното братство ще бъде преосмислено. Защото малко по-късно Исус ще ги научи кои са истинските братя и кои са истинските майки и бащи. Тоест с тях се случват две фундаментални неща, които са изключително важни за евреите, осигуряващи им личен идентитет. Семейна принадлежност и занаят. И двете неща ще претърпят метаморфоза.
И всъщност от тук нататък тези хора ще трябва да прокламират това, което Исус е прокламирал. Те ще трябва да се научат как се прави това нещо. И малко по-късно ще ги видим изпратени. Шестата глава от 7 стих до 13 стих. Виждаме ги вече изпратени. Да правят това, което Исус е правил. Шеста глава от 7 до 13 стих. Те изцеляват болни и изгонват бесове. Оторизирани са. С други думи, те са продължители на мисията на Христос. Но преди това да се случи, те ще трябва да започнат да разбират света, както го разбира Исус. По друг начин. И те ще получат много уроци. Особено уроци, свързани с властта и как се управлява света. Защото те ще участват в един нов свят, в който властта ще се проявява по различен начин. Та в общи линии Исус ще им обърка понятията за всичко, преди да им ги нареди. И между другото прави една крачка назад. Не мислите ли, че ако Йоан е кръщавал за покаяние на греховете и всъщност се казва, че цялата Юдея и Йерусалимяните дойдоха при него и се кръстиха, сиреч, те са се покаяли, греховете им са били отмити, това да чуят за Божието царство и това, че трябва да се покаят и да вярват в благовестието, същите тези хора, сега които чуват Исус, а не Йоан Кръстител, чуват същото послание. Случвало ли ви се, на мен това ми се случваше редовно, в първите години на моето обращение към християнската вяра в църква, родителите ми повярваха в Централна Божия църква НДК в София, ранната 90-та година, тогава всъщност аз се оказах в тълпата там, измежду хората. И отивам първи път на църква, чувам има ли някой, който да се покая, гледам Юруш, една върволица отива и се покаява. Аз още стоя и гледам, аз съм любопитен. След 2-3 седмици отивам пак, призив за покаяние. Юруш, същите хора. Значи има някои хора, които няма как да не ги забележиш. Искаш, не искаш, те просто са много колоритни. Айде пак там. След година отивам, айде пак същите хора. Не, смисъл такъв, някои хора, когато чуят едно и също нещо, те само това нещо чуват. Нали? Въпросът е такъв обаче. Дали покаянието за прощение на грехове, което е проповядвал Йоан, е същото, което е проповядвал Иисус? На мен ми се иска да вярвам, че има разлика между тези две неща. Защото докато единият бил изключителен моралист, другия не е. И докато единият посочва грехове, другия не ги. Някъде да сте прочели Исус да изобличава прелюбодейка, която е хваната в акт на прелюбодейство? Или да се кара на някой демонично обладан, че е ходил да му гледат на карти или на кафе? Някъде той да проследява причините в 4 поколения назад, защо един човек е паралитик и да му казва, ами като ти казваха равините да не го правиш, ти защо го правиш? Никакъв морализъм от подобен характер. Йоан е той, който е посочвал греховете. Той е говорил за изневери, той е говорил за хора, които не са доволни от заплатите си. Той изобличава религиозните, че са рожби ехидни и така нататък. Сега, Христос говори гневно само на религиозните лицемери, но не на тези, които наистина са с двата крака в батака. Христос ги намира там, където са и ги извежда. Това е достатъчно. И в този смисъл, Йоан е малко старозаветния принцип. Аз трябва да съм добър, за да ме обича Бог.
Исус обаче е новия завет. Бог ме обича, затова съм добър. Та в този смисъл, думите покайте се и вярвайте благовестието, може би трябва да бъдат разбирани по различен начин, това го разбираме от контекста. Защото Исус не казва на никой, покай се и тогава ще изцеляш. Това е логиката. Ако покай се означава ти имаш грехове и затова си на това да редже, покай се, пък тогава ще те изцеля. Няма такова нещо. Идва човека, обладан, парализиран, грешен, получава изцеление, получава освобождение. Няма изповядване на грехове. След малко ще видите във втора глава емблематичното изцеляване на паралитика. Паралитика идва, за да му се премахне парализата. Исус му каза, прощават ти се греховете. Нито се е каял, нито се е молил. Защо? Защото може би в устата на Исус покайте се означава това гръцко метаноя. Променете начина си на мислене. Защото ако не промените начина си на мислене, няма да разберете царството, за което ви говоря. Защото царството, за което ви говоря и начина по който ще ви го демонстрирам, тотално ще ви обърка понятията. Тоест, покайте се означава започнете да мислите по нов начин. Покайте се и вярвайте благовестието. Защо на мен ми е нужно покаяние, за да вярвам благовестието? Защото начина по който Христос ми благовестява царството не кореспондира с моите еврейски традиции и представи за това как то ще се случи. И в четвърта глава на Марк ще започнем да чуваме притчи, които ни обясняват как по един необясняван до сега начин царството Божие ще се случи. И ако аз не започна да мисля по нов начин, ако съм евреин, ако не оставя на страна нещата, с които са ми тъпчели главата в синагогата, аз няма как да го разбера това нещо. То ще ме шокира, то ще ме хвърли в трета глуха. Не само това, може да ме разгневи, може да ме отчая, защото царството ще се случи по начин, който не е очакван и не е проповядван от амвоните. Хората не са подготвени за това. Хората не са подготвени за една велика истина, без която царство няма да се установи завинаги. Смъртта на царя. И за това те ще трябва да започнат да си тренират умовете, да спрат да мислят по начина по който са, да станат като децата, т.е. не знаещи нищо, за да може Христос да им реконструира представата за царството и как царя ще влезе в славата си. Така че, на това парадоксално послание, първо, апостолите ще трябва да станат свидетели, да го видят, а след това трябва да станат негови прокламатори, да го оповестят. Това ще бъде тяхната мисия.